Специалисти от България и Ирландия обучават младежи от Варна да работят с 3D принтери. Интересът е голям, а технологията перспективна. Допълнителен стимул за участниците е и наградата малък 3D принтер. Аран Дженингс е родом от Ирландия и е работил за големи компании в сферата на 3D принтирането. Идва във Варна преди година заради съпругата си и създава собствен бизнес. Според него интересът към новите технологии тук е голям, но хората с познания по темата са малко. Затова организира курс, а учениците го посещават безплатно. Вече има много добри български дизайнери, които правят анимирани 3D модели за Европа. Трябва само да бъдат обучени да ги пригодят за 3D принтиране. Искаме да създадем капацитет във Варна на млади хора, за да могат да използват тази нова технология, която най-вероятно ще промени света. Материалите, които се използват за принтиране, са различни. Някои са гъвкави, като специалната биопластмаса PLA, а други по-твърди, като поликарбонатите. Следващият проект на варненските предприемачи е да създадат ферма за 3D принтиране, в която по проект на Масачузетския технологичен университет ще изработват модули за самолетната и корабната индустрия. 3D принтерите намират широка употреба и в медицината, например за изработването на протези. Има фирма, която се занимава с дизайна на всички тези протези. Те ги предлагат ги безплатно за хора, които искат да помогнат. По този начин с гъва тя реално е функционална. Ето така може да хваща разни неща. Нанизват се специални еластични кончета и по този начин тя поема движението на китката. Мирослава планира да изработва подобни протези безвъзмездно за хора, които имат нужда от тях, но нямат възможност да си купят.